Здравейте! Провокиран съм да пусна това видео поради събитията от последните дни, седмици, месеци. Откъде започнем, че списъкът е доста дълъг. Последно, което ме провокира, е случая от този ден в Сандански с мъртвото бебе, което са ги разнасяли из градовете Сандански, там и Благоевград. И там се вижда, че безхаберието в държавата е тотално. Бюджета на Здравното министерство за 2025 година ще бъде 9 милиарда и 200 милиона лева, а няма доктори, а са някакви фелчери там, доколкото казват, фелчери. Два областни града, Сандански и Петрич. Не говорим за без да обиждам хората в Врачанско и Белградчик или долу в Странджа, където се забрани от Бога. Сандански е голям град, туристически град и да няма доктори. Това е абсурд просто. Абсурдно. Друга тема, която е отскоро, това са беззаконията по... Тоест не са отскоро, беззаконието по пътищата. Девойка прави ПТП в Пазарджик, става въпрос. Направо се обърна с колата, доколкото споменах по новините, нито отнети точки, нито глоба. Не споменаха нищо за проба за наркотици или алкохол. Дано да е случайно. Друг младеж в Варна взима нож ли, не знам какво, и подкарва колите наред, ги пука гумите. 15-17 коли споменах. В мола младежи пребиват, един от моловете столични, младежи пребиват охранител. Не знам какви наказания ще понесат, те са непълнолетни. Даже един малолетен имам. Футболни агитки в Пловдив чупат там инвентара, тоалетните. За съжаление отдавна няма кариери, мисля. Ако отидат на кариерата да копат един месец като наказание, нали? Сигурно се замислят следващия път дали ще чупат. Доколкото чух, двата стадиона в Пловдив са общински. Тоест, нещастните родители на тези деца, най-вероятно с техните платени данъци, се строят тези два стадиона. И техните дечица мили ги рушат. Да. Тежко е положението. Днеска даваха за поредния абсурд по пътищата в столицата знак, който казва да караш само направо и след него знак забранено влизането. И там се случайно седят господата полицаи, като е на посия. И ехидно са коментирали, защото спират двойка и на жената казват, ама вие сте 18 за деня. Пълен абсурд, който ме посеща за господин Бахов. Може да регистрира такава партия. Ще събере електорат доста, мисля. Господата в парламента не могат да се разберат няколко седмици кой да е председател. Първо не могат да разберат кой къде да седи, коя партия къде да седи. Така криза не е било от видената зима, си мисля. Без да следа изкъсно нещата. Много голяма тази баница, няма разделяне. Няма разделяне. Някаква шахта седи по средата на пътя, на главния път между Гоце Делчев и Банско. Падат вътре едни хорица с една баничарка, чупат колата, идват и им пишат акт. Видимо препятствие било. Добре. Луда работа, не знам.
Тук на нашата улица един знак седи втора седмица, знак за забранено влизането. Някой състезател го отнесъл и няма, братко, седи си там в тревата втора седмица. Подава сигнал на 112 и до там те поне предвижват нещата. Аз да го дигна и да го цементирам. Нема вар, брат. Но положението е много зле. Много зле. Виждаме в съседна Румъния, при Грузия, там нещо като им харесва, се дигат хиляди хора. Тук тотално безхаберие. Всеки ще каже, защо не отиваш пред парламента? И то се протестира от 35 години вече за нещо. И не виждам успех. Поета беше казал, всички са маскари. До един. Може да има свестни сред тях, ама са единици. Тотална абдикация на държавата. Закрива и така. Доста песимистично, това е реалността в момента. В случая с родилката, това надали се случи на някой от богопомазваните. Някоя депутатска родилка. Там се отива в частна болница и няма такива проблеми. Къде да отидеш да родиш? Няма къде да родиш. Спомням си, като се раждаше първото ми дете, понеже не съм от богоизбраните, жена ми ражда в майчин дом. И там ми завиха, че нямат марли и бинтове. И трябваше ходя да купувам марли и бинтове от среща. Има няколко аптеки. За 2 лева. Също и там имаше избор за екип. Много добре спомням, 550 лева. При положение, че това е държавна болница. Здравно осигурени родители. Ще е България на всеки ъгъл. Частна болница, аптека и до нея магазин за алкохол и цигари. Аптека Аванти. Аптека Аванти. В някакъв извратен такъв Европейски съюз живеем. Визирам доходите на хората. И въобще безхаберието, беззаконието. Забелязал съм в Гърция, нещо като не им харесва на хората, отиват и ги запалват буквално. Не на думи. Не знам. Тежко е.